Ей, сега пак ми се чути отзад. Тък, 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 тък. Ей, ще карам. Добре, да видим. Добре, 2-3 рана да видим, ако дължиш да го чуваш, да върнем полоските на бързо. Добре. Тук ще става на жега обаче. Готов ли си? О, да. Вчера още. И сега в екипа Амонио ще ни помага, ако се щупят полоските. Да, имаме съмнение за тези полоски. Нещо почупва, но не мога да поемем точно откъде. Това са карета на полоските. Държа до края. Полоските се сменят бързо, в принцип, но за половин час сме ги метнали и двете. Обаче тия са флегматични твоите механици. Абе, не са флегматични, сега като трябва да слушате нещата по... Сега ще пробваме две обиколки. Да видим, ще чуваме ли пак някакви лоши звуци отзад. Дали ще има нужда от ремонт точно преди квалификация, което е най-нежелателното нещо. И така, разбере. Но ако прехвърлим квалификация, за утре със сигурност ще си сложиме нови... Чуваш ли това нещо? Да. Аз нищо не чувам. Ама звучи... да, нещо прещраква се, потропва. Това дето чука, нали? Вече е много. Добре, значи от екипа Амонио е механик. Моля, рибата... Рибата го няма, той е пиян, навярно. Да. Това не е сериозно. Трябва да бъде санкциониран. Да. В случая Наско и Декстъра са менеджери спорта. Това беше края. Да смета е лош. Кой кога взема коя роля не е ясно. Да, всеки си... Да. Те си го чувстват. Да. По усет. Да. Декстъра поддържа социалните мрежи. И останалите са софт съпорти. Да. Навсякъде е морална подкрепа. Ма не се ще му чупе този телефон. Не. Мънички. Много благодарно, да. Взимаш ли? Добре, вече ще сложим и коланчето. Ще излизаме за последния половин час тренировка преди квалификация. Слагаме кашчицата. Иван е на старта, той ще ги стартира. Не много, ама аз сега снимам. Това ли е Иван? Не бях готова. Пълни гаш. Това от дрона, между другото, дрона е сега го видях и е записал урна. Надявам се най-сетне да участваме в насо дрифт в някои от техните клипове. Да, ето ги. Бора. Хит.
Така, махаме каската. Абе, добре беше. О, сега спотъра не се обажда. Убили ги, бе! В момента спотъра коментира моето представяне. Стига, бе! Стига, бе! Това не е възможно. Не. Малко съм започнал да бъда. Това е Павката. Той е наш приятел, между другото. Кой играте? Тренираме заедно по събития, винаги боксовете са ни наблизко. Пичове са всичките. Павката, Бахрам, Стефчо, Русимо, Христо. С тях караме и симулатори. Да, ще... Но когато съм си в Търговище, тренираме с Стоян Тодоров. Ама те Търговище... Единственият човек в окръга, както се казва, с който мога да тренирам и да се уча. Ама те са си местни там. Да, там сме си, когато се тренираме, реално. А на коя писта тренирате? Там ходим на летище Буковци. Ето той даже снима и Стоянчо е там 30, 20, има и по-младички, има на по 15, има и по-възрастни на по 40-45. Диапазонът е доста голям. Но самия шампионат... А най-добрия на колко е? Самия шампионат Prime да. е много готин, защото е достъпен. Караме с гуми от 50 лева бройката, където, нали, спрямо про шампионатите е доста по-достъпно, а забавата е уникална. Има много повече хора. Да, много е яко. Няма адреналин. Направо. А то е, целта реално е да има хора и да има скъпа да караш, просто за да има батали, за които се целиме утре. Дано преминем квалификация и утре вече е на макс. Сега в момента е около 3,5, 4. Да, в 4 се започват квалификациите. Ние сме 36-ти стартов номер. От 50 общо ще има 32 класирали се за утре, останалите 18 ще отпаднат. И само ще гледат. Да. Това е Чичо. Чичо? Да, това е Чичо. Да, той дойде нещо иска да ми каже. Ти беше... Отвънка беше уникал. Не знам ти как го усетих. И аз така го усетих. Майя всички скочиха, най-хубаво минали беше Честно. Тук звънят да поздравяват, ама няма. Това да го чуя. От Чичо, а? Това да го чуя от него е голяма награда. Симеон. Да му дигна. Той не мога вече. Абе, май беше много яко, да. Беше много страшно. Абе, аз ти звънях по-рано, ама той ти не успя да ми дигнеш и сега тук тъй съм на старта. Ще ме гледате. Добре. Окей. Как е отписа? Предния път ли? То всички ми го казаха. Той Тодор, той Чичо смята и слезна от публиката да ни го каже. Аз направо не мога повярвам. Да. Правиме го същия рън. Правиме го на квалификация и какво стане? Ага. Виж Павката как е разкрашена. Така, добре, Моно. Окей. Айде. Това дали се вижда? Чакай да се. Как е разкрачил като буйка някога. Той мята нещо. Да, това отпреди в храмото. Аз видях преди и питах монката, но той не можа да ми обясни какво е и какво... Това реално е Бахрам, който е домакина на пистата, и Стефчо, с които тренираме заедно на симулатори предимно, защото живеем доста далеко като километри, но се случва да се разбереме 2-3 пъти в годината. Тук местните тренират ли на тази писта? Отворена ли? Да, тук местните се тренират на тази писта. Ето дори в момента гледаме един, който... те по-добри ли са, щом тренират тук? Друго се е когато си домакин. Ето, примерно Дойчин Дойков, невероятен. Погледнете само колко пушек. Той цялата писта е карана на пълна газ. Нещо страшно. Той просто го загряте. Той... Там минахме ли?
кажем от пилота думи, предполагам, че нещата трябва да се случат. Само единствено нещо, което трябва да е малко. Да сме по-спокойни. Ето това е другия ни спотър и менеджер на отбора. Ако може само пета зона, по-утрано я вземай. Малко по-утрано влизай. Ще я направим, ще я направим. Така казаха на радиостанцията, попитайте ги. Ще я направим. Айде, приятна обиколка. Може ли? Как си искаш това нещо? Как си искаш това нещо? Дай да го слушам. Вика, нямам проблем. Не ти харесва, а? Има нещо, ще сменяме полоски, обаче може би ще е след квалификацията. Дали ще издържи? Моля? Дали ще издържи? Ами би трябвало. Затова след този рън може би няма да караме повече. Нали? Да, и по-скоро ще смениме направо това полоски. Ще им звъниш ли? Да. Миро спря радиостанцията, защото го изнервят. Много знаят. О, право целия вече. 65 градуса е поне тук. Ама е готино. Повече взема да се чува, мамка му. Повече взема да се чува. За колко ли време ще ги умятаме тия полоски? Добре. Айде. Какво вика? Половин час. Лошо. Приготви предварително всички инструменти, виж там кой... Ами, точно. Със сигурност някой комшия има. Подгответе ги за всеки случай. Ай ще направя този рън и няма да карам повече, може да излезе на квалификация без да ги сменяме. Те трябва да изкарат. Викам така, значи правя този рън и спирам да карам. И чакам квалификация. Искам да си почина, може и да не ги сменяме. Би трябвало да издържат квалификация, но утре за батерите според мен трябва да ги сменим. Ами, значи, някой път чатка, някой път не чатка. Тоест, все едно, един път ги имам, един път ги нямам. Един път го имам проблема, един път го нямам, което е тук павката е пред мен, той легна. Вика, брат, не са толкова зле сякаш. В смисъл, не чаткат чак така. Да, така че виж какво. Правя си ръна, нека да спирам. Да, и така. Айде. Решението е взето. Съкс. Стига.
Абе, много ясно е, 5 пъти казахме. Чакай. Дай. Айде, сега тук се. Още 20 плода пред нас. 20 варианта. Колко струва и нещо да му го платим? Се оправи. Ето